Arequipa, това е какво е? Ракия с риба. О, рандома. Да, не е с nice. Тахтор. С тахтор. Къстамайз. Естествено, че рандом. Upgrades. Къстамайз. Сейв. Ready. Това няма го сейва. Според теб Херман на върха на сервер ли е в момента? Героят на Херман не е интересен. Само това ще ви кажа. Аз се съмнявам, че на Перси му е интересно да играе този герой. На вас ви е интересно да го гледате, но на него едва ли му е интересно да го играе. Питайте му. Nice guess. Той много повече се забавлява, когато играе с другите си герои. Такъв герой е важен и трябва да има. Малко преекспонира нещата, но иначе... Но иначе да. Лони трябва да си купи такъв трактор. Лони няма да си купи трактор. Той ще си намери трактор. Преди беше интересно, вече не е. Ще стане интересно, спокойно. Искам да имам бустове. Бустове? Човек, как? Как? Как точно буст? О, да, ето така. Non contact. Аз искам да видя следващия му герой да се казва Трипак Мехмедов. Няма бусти. Има. И кой е буста? Ето, видиш? Знаеш как най-добре се буства тук? Аз ще ти кажа сега как, видиш? Крадец! Защо си по-бърз от мен? Бързо намали! Твар такава! Ползвам буст. Какъв буст, бе? С какво ползваш буст? Ползвам. Това ли беше състезанието, където спечелих? Не. Подобно е. Въпреки че аз качих онова състезание, където от последен станах първи. Помниш ли? Качи ли го? Аз го качих, но не съм го направил публично още. Айде бе! Всички сме на една права. Почти. Бахтякото. Какво ти е мнението за персонажа му с Рибагин? Рибагин е истински полицай, ако не знаете. В Монтана, пенсиониран вече. Както и Ушев също. Аз много добре знам за рапера Тупак. О! Давай! Камион! Yes! Какво yes, бе, погледи? Е, 88. Последен! Не, някой е с трактор! Не съм последен! Bounty Shark, get wrecked! Майко мило е. Чат, престанете да ми се смеете. Това освен всичко и не завива. Добре, тази писта е супер гадна. Това е само един тъп овал. Знам. Камионче ме даде сега. Този Bounty Shark е от трактор на трактор, наистина. Си последен. Да. Bounty Shark отказа ли се? Май.
пак ли това? Същото ще дня. Какво ти се падна? Това да се с уръдието отзаде. С какво уръди отзаде? Техника окъста ми се бъде. О, той е бавен. Знам. Предната бигол покаха същата кола, но без обежда. Заен? Какво е? Има хора с опресор. И хакачу. Не хакачу, хакучу. Добре, 19. Шапата. Ой, ма се страх. Да, бланчак. Колело! Не, тубо, тук си еф. Абсолютно. Колело! А някой кара. Колело. Хомото е с танк. Аз знам какво мога да правя между другото. Ето сега ще се подготвя. Стой, ето стрим. Ето тук, стой да видя. Ето. Сега ще се подготвя за... за емоути. Нямам късмет, не. Сега, в зависимост от това дали е готина обиколката, тая или не ще реагирам. Това е моето състезание, знам. Знам, че това е моето състезание. Мога да тиндиникам. Иначе добре тръгнах. Многото е зад мене. Yes, саваната. Адмирал. Не, без булдозер. Стигаме, само 50 обиколки има. Крадец! Ти има... Лапнах ли те? Лапна ме, да. Разбрахте ли хората? Крадеца ме лапна. И се васти той. А, още един има с колело. 50 на 7 много. Не, не са супер бързи. Police cruiser. Оранжев. Не оранжев. НО! ГОД! НО! ГОД! ПЛИЗ НО! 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 Какво си? Бус! Очи да има пич с бушче, така че си паята компания. Какво е това? Тюлеп? Не, Ели. Или то окей? Джеф е с колело. Добре, мотор, това става. Чеборек, любимата ми кола. Та, кое защо няма да продам сега. Аз се отървах от всички. Чеборек, ай си. Какво е? Астероп, да. Знае го. Къде сме? Ние сме на 18-та позиция. Клиф Хенгър. Какъв е мотор? Клиф Хенгър. Много хубав мотор. Това е някакъв нов. Въобще не е нов. Много го харесват хора. Как си лидер, бе? Ей! Я бързо да ти се пада нещо гадно. Втория взе е колело. Веспа. Фаджио. Знам обаче как да съм бърз. Клик. Yes.
А не, 11. Тя почти е най-същата. Въобще не се хилет. Това е бързо, това е изключително бързо, гледай. Знам бък с него, как да вървиш с 160 с... с нещо, което би трябвало да се движи с 90. Так, какво е виндикатор? Той има буст. Тя, че малко прекалихме така. Кво е това? Волштант. Та няма спирачки. Това. Романов капли е това, есперанто. Вас кетчуп enabled? Стига, какъв кетчуп е? Заложете на горчица. Трябва да има пустова. Търлин GT. Стърлин GT е добро. О, добре. Канджали. Тов той взел канджали. Еф. Аз съм с формула. Де, с формула съм 190, с веспо съм 170. Обясни ми. Аз съм с фантом. Айде, Уиби, чат. Три секунди. О, топ 16. Поне не съм... ако завърша в топ 10, това е победа. Чакай, има още 35 обиколки. Това казвам, да гоня топ 10, това е. Нищо друго. Това е Ванус. Става. Кой е супер, супер? Четиринайсти. Тринайсти. Дванайсти. Виждам бокс вила. Дума. 12. Айде пак, уи-уи. Полис теньер. Спри, отби. Няма как да стане топ 5, абсурд. Чакай бе, възможно. С тия коли, които ми се паднаха в началото. Втория получи канджали. Третия получи колело. Канджарито не е толкова бавно. Бавен, обръщаш пушката назад и гледаш ако имаш възможност да стреляш. Ако не, get wrecked. Нали знаеш, така те засилва? Сърч. А? Как? Как? Пуцаш назад. Няма да видя това какво е. Това е небола. Не е най-бавното нещо на света. Малко се хлъзга повече отколкото трябва, но... Да, не им работят. Смит драйва е... чупен. Хубаво. Нали виждаш, че мит драйв тук няма? Да. Дъпстъпа, да. Коя? Скъва нещо се нервосва. О, найс. Хамилиан. А, разбрах. Скъла е с Филдмастър. Разбрах защо пил. Трактор. Така.
Getrex Smasher. Е, топ 10! Бе, дай ми Z-Type или нещо такова. Оф, не обичам нощни състезания. Това какво е? Excel-а. Лопус. Sun King XVB. GTA 4 нещо. Стига гол в количка, не искам кади. Това е достатъчно гадно и... За Sun Kings. Да. Къде е? Изчезни от тука. Стига ми се прави неинтересен. Върни се на обиколка на Sun. За теб трябва с 3. Ихи. Го взех добре. Айде. Дали по пулка. CV19. I'm not gonna race, кога се отказа. Бууу. Шести. Пети. Това е добро. Четвърти. Девете. Да, бе. Къде сега е време за твоите гадни обиколки? Не. Да, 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 да. Сега ще ми даде нещо хубаво. Не, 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 сега е време за, за колело. И крадеца кара. Коле. О. Чакай, че сега ще го предизвикам. Гледайте yes. Сега. Само гледайте сега как ще го предизвикам. Къмпли S. Окей, става. Карумата. Карума, окей. Кръдец, с какво си? Къмпли. Ес. Уинзо. Някакъв мотор. Кво е това? Дабъл Ти къстъм. Става. Тя за първ път качувам. Мотор, бе. Чао, кръдец! Къде е той сега първия? H21. Кво е това? Вака! На вака! А не, Агмо, Трило. Аз съм 12 секунди дал на тук първия. Абе, аз искам 15. Къде си го, бе? Ооо, тайм атак! И то Марк 2, Курума. Бързата. Най-бързата кола в сървъра. Това а, как завива? Това като лудо завива. Ооо, имаме съпча! Чувак, вди! Мерси, мерси. С още едно съпче по-напред се приближаваме към... О, я вижте кой води. Кой води? Мерси за съпчето. Мерси, чувак, води за съпчето. Така, какво имаме? Имаме 9F. Имаме 9F. Пак и хънтри, бе. Хънтито ти е добре. О, втория със Sand King. А, нека да не му пожелаваме лошо, нека да е с хубави автомобили. Но ние да сме с една идея по-хубави автомобили, нали така? Нямам идея какво е това. А, това е Бъканирч. Бъканир е окей. Да, 9F е равно 9 минус F е равно на F. Абсолютно.
Пък и ние е бърз. Приличен лукс, автомобил. Това е бърз. То е доста. Кое, кое? Делукс. Та има няколко делукса тук. Обикновено. Така, това какво е? Еуфорията, да. Това не е бързо и се хлъзга. Трябва да внимавам в завоите и в двата завоя. Yes, бе. Чао. Какво ти се падна? Кригър. Кригър? Твар. Трябва да скъсявам, виж как играта знае. Твар. Добре, аз съм съгласен да имаш Кригер, но на мен да ми се падна Озирис. Какво ще кажеш? Това е по-бава. Insurgent. Insurgent. Армордило. Това е някакъв Insurgent. Да, не ми се падна това. Това е точно като Insurgent. Крадец е твърде близко зад нас. Твърде близко. Обаче почва да вали? Или на мен така ми се струва? Вече няма да е за теб. Почва да вали крадец. Ето, да. Ето го крадеца пред нас. Спри, отби, спри, отби. Това е граничен патрул. Ако обичате, багаж за проверка, отбийте в дясно, може в ляво, няма значение. Проверявам ви багаж. Ние сме на летището, Flyas Perennial. Това не е Vivi. Това е само EE. Това е... Това е от Liberty City, нали? Моля? От Liberty City. Да, това е на Flyas количките. От летището. Добре. Nightblade. Ти? Моторче. Какъв мотор? Полицейския. Абсолютно еднакви сме. Добре, това изглежда бързо. Маджима LM. Какво е това? Президент? На GT клас, да. Клас с много тракшън. Но за съжаление е бавна. Е, с Маджима. С какво си? Не. Това е ппппппп, какво беше Примо, да. Какво? Бурито. Бурито, не е чак толкова лошо. Не, Маджима е Маджима. Може. Няма да споря с теб. Това е джестер в завод, човек. Такси? Това е такси. О, ето го това. Как се казваше? Как се казваше това? ЦЦЦЦЦ. Но Брейсерс, какво беше? Аналога. Аналога на Ситроена. На Дюшерот. Удари таксито. Какво? Да, трябва да му сложа номер фейк такси. Ева как, генг бъдето ще е по-бързо от тисото. Чипате се. Ооо, полицейски кокет. А това е булет.
кой го не сети. Не му кажем ли накъде се да внимава с когнесенето за войта или не му казвам? Айде ще му кажем. Къде се внимава за войта с когнесенето? Когни. Знам и он го съгва. Да, да. Отврате. Айде, F за мене. Yes. Сайбах тук. F за мене. F за мене. Може ли да направим F? Гейм бурито ли си или само бурито? Само бурито. Само бурито. Добре, наваксвам. Не, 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 крадец, ако обичаш. Давам ти секундичка. Естествено, че ще надбягам. Драйв сейф. На моите пише Венгър. Значи има. Yes. Не. What? Какво е това? Пак се падна в плагите. What the fuck? Лошо, много лошо, крадец, изчезни! Чезвам. Не, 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 не в тази посока. Не в тази посока, крадец. Виж третия на колко е зад нас. Минута. Смятай. Какво ще даде? Аз съм с Easy. Севас с трактор. Крадец ти, кога за последното се падал трактор? Преди Тригандума, някъде в май. Добре. Искаш ли да се падна сега? Филдмастърче. Съм любител на тракторите. Ма така ще имаш възможност да го гледаш отблизо. Е, много интересен автомобил, има предвид. Трябва да ти... Кажи. Кажи, какво, с какво си? Шибич. С канджали? А? Крадец, какво става? Какво става, крадец? Това канджали ли е? Тишина. Значи това е канджали. Крадец. Това ще се падне на тебе едно. Сигурно. Вярвам ти. Ама аз моите ги взех в самото начало. Моите лошите бяха в началото. Стига толкова. Здрастите, Оферес. Добре дошъл. 41 от 50 полицейски булет. GT. Крадец, къде си? Този къде сраният танк ми е GG. Къде успя да стигнеш? Баш на краш ми дойде. Къде си бе, крадец? Не те виждам. Е, сега завършвам бековката. Къде си бе, крадец? Ще не лапнеш. О, виждам те, виждам те! Виждам те, ела тук, ела тук! Моторче, yes. Ела тук. Това моторче. Дефилех. О, я гледай! Крадец, Rocket Voltic. Не, не, под това GG. Ела тук, крадец. Ела тук, крадец. Ела тук, крадец. Ела тук, къде си? А тук бе това... Трябва само един танк да те израбим. Един танк. Стига никакви танкове, моля ти се. О, крадец, какво става? Здрасти! Не, GG.
Това е клик, нали? Червения клик, който си направих днес. Да. До тук е състезанието за мен. Не, не е вярно, не дей, моля ти се. Аз играя за фън. Да, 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 да. О, я гледай каква хубава Реджина. Не, това не значи, че искам да ми се пада Реджина. Това е бързо, но не завива. Пада ми се някаква кола, дето имам къста. Да, виждам, че... Че скъсявам. Виждам, че скъсяваш, да. Полицейски мотор. Ако ми се падна Реджина, със силно ще говоря кът льоля. Чакай, че аз кът льоля. Льоля. Льоня бе. Колко обиколки това? Приключваме. 5 обиколки. Сега ще ми се паднат някакви гадни коли и ще отида назад. Нали знаете много късмет. Ето. Виждате ли? Какво е това? Някаква лимузина. Имперър. Аз съм с мини танк. Не е чак толкова лошо. Апокалипс. Количка. Това е бързо. Апокалипс танк. Това е импалера. Импалера е добър, ама много се хвъзга в завоите. Случи няма завой. Има два. Мета жив ли е? Малко ще разберем. Това е какво е? Тропусч. Това е 5M сервер, да. Тропус. Обожавам Тропус, между другото. Много любим автомобил за рали. Тропус или Омнис? Тропуса. Не, аз предпочитам Тропуса. Омниса ми е... Не знам, прекалено ми е като малко пумпал, че е. Тропуса е доста по-опасен за каране. Изтървеща го се върти много лошо. Много приятен, да. Аз предпочитам коли с недозавиване, отколкото коли с свръхзавиване. Поради тази причина моята кола е Тропус, не е Омнис. Ели че? FQ2. FQ2 е окей. Трябва да ги дават къстън коли. Ако имаш запазени, са къстън. Да, знам, ама в принцип. Ти няма как да имаш всяка кола запазена. Има как. Ако сега е? Да ги сейваш. Меса. На меса. Ами чарник, моя режина. Къде аз чупа твоя глава? Няма ми пипат реджината. Това Санчес ли е? Следващото обиколка е най-важната. Все ми е тая. Знаете ли какъв е шанса да спечели това състезание? 50 на 50. Или го печели, или не го печели. Затова пък ако не го спечели, аз го печели крадец. Така че win-win ситуация. Есперанто. Ще го завършим с стил. Дай ми танк. Разкошен хубав автомобил Есперанто. Дай ми тая Франкен Штанги. Франкен Стрендж. Штанги. Много ме дразни, че продължават да милкват GTA 5. Дори след 7 години. Какво? Викам, Rockstar продължават да милкват GTA 5.
Еми, що не? Ми, няма смисъл. Освен ако нямаш бахти големия проф, който те имам. Achievement unlocked, no scratches. Аз ще го завърша с... добър бос. От последен Холиво. Първи, хора, това е второ поред състезание Random All, което правят точно по този начин. И двете състезания ще ги пусна с заглавие From Last to First. Добре, влизам в ролплей. Тези, които от вас изтърпяха. Всъщност, интересно ли ви да гледате такива състезания? From Zero to Hero. Сещате ли се на кое това парче? Zero to Hero. Интересно ли? И на мен, понякога. Това парче Zero to Hero. Сещате ли се на кое? Има един много хубав кавър. Zero to Hero. Кавъра е на Cannibal Corpse. Оригинал е на Black Sabbath. Джиджи. Какво е името на джипа на Леони? Нямам никаква идея. Получих някакъв achievement. Да, no scratch. Not a scratch. Чудно ми е как. Еми, като не си се ударил никъде. Да, но мисля, че съм се ударил някъде. Аз не съм. RP, даваме RP! Кой ще спектейтваме? Сета. Спектейтваме Джеф. Джеф завършва негото обиколка. From last to first. Didn't say Turbo West bet. Turbo, what was that reaction to me on your stream, by the way? реакцията като ти видях, че си с трактора. Че си с филдмастера. Много бърз автомобил. Кога ще пускаш другите епизоди от поредица с 630 обиколки? Те са още 6, ако не се лъжа. Ще ги пусна тази седмица, всеки ден по една. Искате ли така да го направим? Искаш ли ти да направиш един 5M сервер за състезание? Не, в никакъв случай. Този сервер, който правя в момента, сезон 3, е последният сервер, който правя въобще. Ето сезон 1 беше много хубав. Сезон 1 беше много хубав. Сезон 1 беше супер мим. Обаче супер забавен вече, да. А знаеш кое е най-интересното? Аз го имам. Не го три. Не го трия. Аз ще го пусна в един прекрасен момент, ще влезнаме всички хора, които са били в сезон 1, с всичките бази и така нататък, без whitelist, без нищо, просто ще го пусна. Така знае какво имах. Просто ще го пусна. Ще го пусна за една седмица. Аз така ми се спомням името, с което бях. На всички! Ще пусна абсолютно на всички. Ивчовци, Мивчовци, Чарлита, Марлита, всички да влизат. Ще го отворя за една седмица. Най-първия сезон. Това ще го направим. Кога ще го направим? Като приключиме. Преди да пуснем тройката. Ще направим една мим седмица и така. Всеки, който е играл в първия сезон, ще го пуснем вътре. Мисъл, сезон 1 без whitelist. Всички. Жан, Мистика, всичките, които бяха вътре. Не, полковника не е бил там. Преслав не беше в първи сезон. Верде от началото. Денис, кой Денис? Той има много хора, които... Лили беше в първия сезон. Тя успя да вземе книжка с... подкупване на... Не, Лидо не беше. Лидо влезна от втори сезон. Васето беше в първия сезон. Лил Марти беше в първия сезон. Симптома беше в първия сезон.
Болния беше. Зенката не. Иво Емо Чарли, да. Мето, да. Никича не. Аз поне може да спи с Хеми Перси с Мето. Перси не. Хаджиев, мисля, че и той не беше. Не. Хаджиев влезна в, в самото начало на втори сезон. Влезна. Сава Саякс, Алберти Леджен. Да, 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 всичките. Zoom 3D. Абсолютно всичките. Който иска да влиза, ще пусна за една седмица да играят. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?